Здравейте! Започва Българска душа. Аз съм Гергана Шилдарова. Днес предаването ще е по-различно от обикновено. В следващите минути ще ви представим обичай Ирминден, който се чества на 1 май и представя обредното приготвяне на подниците, глинени, кръгли, плоски съдове, наподобяващи тепсия. Това е стар български обичай, който вече е почти изчезнал, но в хасковското село Лозен той е запазен и днес. Единствено там можем да видим как нашите прабаби са приготвяли подниците, известни в Лозен като поници. Те се използват за печене на хляб, баници и други. На Ирминден жените стават рано, берат билки за женски болести, вземат мълчешком пръст от 3 места и се събират в нечий двор. Носят мълчана вода от кладенец. Смесват пръст, слама и вода и правят подниците. Тъпчат с крака и пеят песни за празника. Накрая жените се гощават с зелник и пресен хляб. Обредното приготвяне на глинените съдове само един ден в годината отбелязва това, че хлябът е свещен за българската трапеза. Представям ви Ирминден, пресъздаден от представителен ансамбъл за изворен фолклор към Народно читалище Просвета, 1925 година, село Лозен. Разкажете за зрителите на телевизия Алфа, какво е Ирминден? Ирминден е един от най-старите датиращи български обичаи. Единствено запазен от нашето читалище Просвета, което е основано през 1925 година. Празнува се на 1 май, когато по християнския календар се празнува Свети Иеремия. Това е женски празник. Правят се подници. Подницата представлява глинена тава. Прави се от глина, пръст, взима се от 3 места, да е по-здрава и се слага малко сламичка за здравина. В този съд са пекли хляба нашите баби. Селектирани сме на 13-то място в ЮНЕСКО като живи човешки съкровища. От Копривщица имаме 2 златни медала от международни фестивали. Също имаме първи места, медали, плакети. На този ден е позволено непристойното държание на жените. Могат да се закачат, да говорят непристойно, единствено, чисто женски празники, понеже се пече хляба. Началото жената. Каква дейност се развива по читалищния покрив? Правим за 5-та поредна година фестивал Кехлибарен гроз. Има голям интерес и с голям успех го провеждаме. Също една от основните ни идеи е да съхраним обичая Ирминден и да го предадем на поколенията. Има много млади деца, които с интерес участват, да запазим тази единствено останала традиция в България и да я предадем с поколението. Тази година кога ще се проведе Кехлибарен гроз? И тук в село Лозен ли ще бъде? Кехлибарен гроз ще се проведе в град Харманли на 12 и 13 юли. И накрая да ви попитам, според вас, българи не може ли да запази фолклора и традициите си днес? Всичко, което е останало в селата, като млади хора, с удоволствие предават и приемат българската традиция и участват. Проблема в нашата държава е този, че като политика изчезването на българските села. Българските села просто изчезват от картата, от българската карта. Булка, Марийко! Булка, Ленко! Тук ли сте, Мари? Ете, булки!
Булки, добро утро! Булки, днеска е Ермин ден. Ги правим конници. А тая година ги правим у нас. Затова, докато е още рано, Булка Ленко, взем метлата или да изметеш доре и сукака. Нека е, бабо, кида. А пък ти, Булка Марийко, взем сабри на дяда турбата. Тури му там лукче, суганче, лепче, сиренце, един засров, кавърмичка, мехчента да е. Чики вари на бахира да оре. Нека е, бабо, е сейки да сабера. Сабри му турбата. Дядо, и ти стига тук се занимава с тези дяца, днеска е Ермин ден. С булките ги правим подници. Затова иди да нахраниш олото и навръщане да донеш слама. Че ти трябва слама за подници. Си е кино. Мирка, удата свършила баба. Кидиш ли да донеш уда? Кина, бабо, кина, сам се свърбена. Ами от Хажабонаро, там е най-хубава удата. Нека е, бабо, нека. Бабо, Вал, къде сме? Тука съм, дядо, тука съм. Аз слама като Да, слама като не е там до сливата, дядо. Там ти правим клони. Там. И вари да идеш, дядо, дяца, върти и вие при дядо да идете, че ги чува да оре сетне. Айде. Булка Марийко, тур трябва си ние, мара. Е, сега ти да туря, бабо. Дядо, сядайте тука при дяда. Сядай, дядо, сядай. Тури булка синята. Така. Ма не сядайте и вие при дяда Бабо, тука. виж кой това дете, че много ради. О, дядо, много реве това дете. Да му го участвате, какво го направи? Трябва да участвам, ама сега къде да го одим при Валенка, няма време. Мълчи, ма не мълчи. Да, Мълчи. да свършите работа, ки го Да закарам. свършим порниците, ки го заведем на баба Ленка да го побави малко. Нека е. Участвам, трябва да е. Сигурно. Днеска цял ден ти е такова. Самотая тук. Така, Булка, тури паничките. Много добре. Тури, Булка, тури толкова сур да ядат. И дядо, и децата. Къде ти бъра да ора я? Къде? Пуса. Къде е по-близко, там да варите саба. Да се и тъпа. Да. Там ки варим да орем. Айде, сей хлеба ще дам. Така. Айде. Много сладък фасол направила Булка Марийка. Всеки го видим къвки. И го питате. Пък и сладка пита Още направила. и пита направо. И пита, и фасоли. Тя е много рано будна още с Сабахли. сутринта станала. Айде, ящ. Готвила. Ще, мане. Баба, я се наяда сега. Ако се наял, дядо... Трябва да бъра до ора. Булка Марийко, не му събра турбата. Събрадам. Дай му го и да върви. Добре. Хайде, дядо. От турбо. Събрахте лукче, суганче, пълничка един засрък от тая месчанката, хляб, сиренце, отивай да ориш. Айде да варя. Дядо, и водата завори. Дай ми водата. Айде, Айде да варя. отивай. Дядо, да забориш и купраля е там отзад, да кръщи. Взем си купраля, да му забориш. Дядо, и хем да направиш хубава угър.
че утре с булките по влагата ти доходаме да сеем памука. Пък на връщане да не забориш да донеше малко шума, отки трябва шума да покрием полниците да не са на Идем тука. на забор. Айде. Айде. Бабо, я изметам втора и сукака. Нека е, нека е. Сега ки идеш да изрукаш чинните булки да доходят да правим полниците. Тида. Боже, две го правим на слънцето, а пък ние още трябва за кошка да берем. Чино, Мари, тук ли сте, Мари? Тук сме. Чакаме да дойдеш. Да дойде да ви каже, не иска да дойдете у нас, заръча да забереш и булките. Че днеска Ермин ден ки правим понниците у нас. Сега ке ги изрука и ке дойдем да правим понниците. Айде. Булки, хайде да отиваме в чинница. Дойде чинната булка, има изрука. Да отиваме днеска да правим понниците, че е Ермин ден. Нека е, ти докато дойдат да ме изрукат слънцето, две покралиме на веки, когато се обреме. Какво да правим? Ти позбързваме и така ки е. Бабо, Чина дохода с булките. Добро утро, булки! Добро утро! Добре дошли! Добре заваряме. Булки, днеска е Ермин ден. Ки правим понници. Ма тая година ки ги правим у нас. Вие булките ки идете за пръст. Ма ки донете пръст от три места. От бялата пръст, от цървената пръст и от хумата. И хем да не заборите на връщане да донете и лепка, че на този ден са туре лепка на главите да не наболят през цялата година. Пък и билки за женски болести да донете. Къде са ви турбите? Взимайте ги. Къде са сега? Булки, прашинките са тук след къщи. След къщи са ви прашинките, взимайте ги да не ги заборите. Бульки! Много сте работни бульки! Ама булка Радка е най-работна, е най-хубава и най-млада. Седи Рада, любеле в одаята, любеле в тъмнината. И си шари, любеле, шарен сухма на ясната, любеле, месечинка. Букаленко, ти пазем тия бакаре и иди да донеш вода. Отки трябва вода за понници. Нека, бабо, кида. Чино, ти пък и разточиш банците. Аз знам, ти гаят хубаво точиш. Мирка, мъне, дай на баба нушквите да разточи банците. Мирка, мъне, седни и ти причина тук от си момичка. Тя гаят хубаво точи да се научиш и ти кът не е да точи. Булка, Марийко, тук ли си, мам? И направи ми чистото. Ти пък избъркаш млекото. Булките ки са върнат на глади, че да ги направи банците ти да избъркаш млекото, да има какво да си хапнат, да си пинат.
Марико! Тук си Булка, Марико! Тука съм! Вари, Булка! Кое кучето е вързано? Вързано ли е кучето? Вързано е, вари! Но ходам да смеля малко бългур. Нали имате хровенце? Имаме хромеле. Я се смели малко. Смелим бългури да направим една хубава банца. Булките ще дойдат да идат. Нека е, Булка, нека. И днеска е било Ирмин ден. Ирмин ден и днеска, Булките отида за пръст даже. Дойде да поръча да направите на мен една подница, една кандилчичка да ми направят. Нека, Булка, ки ти направим и подница, и кандилка. Нашите булки са гаят пъргави. Как ти се смели, българчета? И много хубави подници правили железни. Също като железни ги правят. Така, да направите на мен една подница. Нека, ки ти направите на тебе. Я седам тук, хайде да се смеля българчето. Помагай мене, помагай на баба да смелим българчето. Слагай, хайде. Слагай поичко, така. Хайде, ки смелим българчето. Ти дойдеш да правиш банца. Ти дойдеш, не? Марико, тук ли си, Мари? Тук съм, Булка! Кота носи, Булка? Кота носи у нас? О, дойдах. Ами, научих, че било Ирмин ден днеска. Ирмин ден е днеска. Твоите бърките вече хубави подници прави. Правите, разбира се. Да правите на мен една хубава подница железна. Да правя хубави баници, да ги печа, да стават вкусни, сладки. Ами, Булка, ки ти направим на тебе една подница, ама и ти ги помогнеш. Начина точи банците, па ти ги опечеш. Хубаво ще направя хубави бани, ще го опиша. Така хубави ще ги направя, че с ръцете си да излез. На душите да дадеш. Ами, виж там стъкли огъня, дори връшника да нагори, да станат хубави банците. Хубаво да се опитат. Бабо, Мари, донеса водата. Тук съм, Булка, тук съм. Ами, Булка, единия бакър ги туриш на огъня да се сгрей, отки трябва толкова да за подниците. Вижте там стъклите огъня, да се сгрей водата. Вие къде ги правите тази година вашите подници? Ние в Чинники ги правим, ви. Ние у нас ги правим тази година. Къде ходихте за пръст? Ходихме на червената пръст, сега отиваме на бялата пръст. На три места трябва да се взима. Ние сега вашите подници по-железни. Хайде, булки! Айде! Малейте турбите и за... От бялата пръст. Айде, по-бържете да накупаем. Айде, че закъсняхме! Ще залети дъжда! Нека да не лети. Турайте тази турба. Ама те и само на тебе намериха, от устата. Опа, боица, маре. Айде, че и билки трябва да откънем. Не, от тук сега отиваме. Има билки. Отиваме за билки, да внимаваме. Хубаво. Ще наберем. Готови сме. Тури, Булка, моята торба. Заден. Чакай да дигнеш, че много тиши. Прекача, вери. Айде, стан. Айде. Дай да ти помогна на снегите.
Хайде, толкова. Сега толкова пръст. Да отиваме за билките. Да набереме, баба поръча и билки за женски болести, бял равнец. О, той тук имало, дайте да наберем, той ни попъди. Той тук всичко има. И равнец има, и лайкочка има, и всичко има. Айде. И лепка. Трябва И лепка има. там имаше. Има лепка. Да наберем лепка. Айде, да вървим да отидем лепка. Тук да видя. Лепката. Гледай къде е. Бабо Мари, тук съм, Мари. Така бе, изторим тази пръщините. Ще ви тежат тия турби. Е, тук, Мари, тук ти правим по-ниците. Нека, бабо. О, тежка е. Е, тук ги изторим пръста, тук ти правим по-ниците. О, вие лепка сте донели, Мане, че то на този ден са туре лепка на главите, да им болят през цялата година. Даре, бабо? И на тебе, баба, и на тебе. О, и билки за женски болести донели. Много билки донесахме, бабо, много. Взем, баба, тия билки. Там насъхна. Букаленко, сгрях се та вода, Мари. Сгря се, баба. Донеси тук топла вода. Булки ви напред едно кладенче. Туре булка си. Така. Ще трябва да има и сламичка. Стига, пак ще турим. Трябва. Ще турим седна па. Така. Сега, булки, ще покрием тази пръст с тази постела, да може хубаво да се запари и да кабаряса. Па през това време ке изпеем една песен. Днеска Ермин ден, тази Ермин лета. И всяка година се га пеем. Бука, Тянко, той огън си гори, я ти ви да попеем малко. Дет ма дади мамома, на Ермилия гидия, че той мамо не знае, нито делник, ни празник. Вчера беше неделя, той мама му проди, на нива жатва да жена, я сама му наведах, гасънцето изгрява и сама му изправих, гасънцето захуда и Ермелия дохуда. С нова торба без пита, с бяло бакърче без фасоль, шарена стомна без вода. Нима пита мамома, гладна ли си, жадна си? Найма пита мамома, колко снопа на жена, мене се ядо наяди. Че си сърпа завъртих, че му главата отрязах, че си го мамо засурнах, през два, през три синора, че си го мамо прекадих, желбена кора кандилка, зелен гуще свещица, зайче дронки тамянес.
Чакай да видим сега кога е станала тая пръс. Ма тя кабарясала. Много хубава. Булки, чакайте я да си смаля журатки, че от днеска на ска босики вариме. Така, Булка, от Цирмин ден на ска босики ходим. Мачкайте, Булки, мачкайте. Мачина и тя са така кървати. И Мирка и ти поне няма да мачкаш пръст. На Ермин ден мачкат пръст само булките и който мачка пръст на Ермин ден не го хапят змиите. Баба, да, още ще трябва. Чакай. Няма за сега. След малко да видим. Мачкайте, булки, мачкайте. Малко сладичка, бабо, трябва когда. Булка Ленкова, тук мънненка лобичка трябва още когда. Нека. Тук. Турим, Булка, Ленко, още удичка. Турим, удичка. Стига. Ема там до нашата страна. Твърдо. Как така? Вижте много и няма да ме Булка, дай бъдника удичка е така. Като тръгнем. Ай, стига. Ще ги правим много понници на нас, на вас, на кумшиките. Ще направим и сачове на двете къщи, кандилки да има. Булкаралица, Лани, много хубава понница. Много хубава понница, булкаралица. Булкараличка е млада. Тя е млада. Бързата. Тя най-млада и най-хубава. И прави най-хубави понници. Пак и попчета да направим да има на кода турене понници. Така. Няколко попче да направим. Да има за понниците. Да направим 2-3 попчета. Хайде едно попче. О, един сач трябва. Един сач да направите, да има на кода си печем кашмите. И кандилка, булкараличка Билка, тя направи направи. Загяваха, но булкаралица най-много га загяваха днеска. Млада и хубава. Много га хареса, че и песни ги изпяха. Изпяха и. Айде ни буките. Кандилка е тук правим. Има кандилка правим. Краища по-големи банци да станат. По-дебели.
Жене! Бабулките правят по-нести, ти много хубаво пееш, маня. Изпей една песня. Бабо, добре. Айде. Мамо мила, Чеки се озабят конници. Сидечино, взем ти загладите, краища от ти си най-ослия, да станат мазни и хубави. Сега ги загладим, да са хубави, да не са напукани, да са мазни. Бива и малко водичка да се пръсне по-лесно, да се загладят. По-мазни да станат. Тя нали си е майсторица? Майсторица сега, гледай какво ги направи. Гледайте, Булки, гледайте. Така станаха хубави, замазнени. Мазни хубави. Рани Чино, като правяхме по-нисте, бяха много здрави като железни. Така беше, Чино, така беше. И хляб, печехме хляб, бял хляб, ставаше една педа хляба. Годината беше берекетлия, пък зърното, житото, едро като дренки. Дано и тази година да е такава берекетлия, каквото сеем, едро да станва. Дай Боже, дай Боже! Булкаленко, дай тази Мари, подли на булките да се умие, че много се окаляха. Дай е тук. Пълна страна. Малко гореща булка. Няма нищо там, да се сгреме. Мийте са, булки, мийте са, да има. Дай още удичка булка, дай да се умием хубаво. Още мътненка. Булкаленка. Айде булка, Рали. Айде, още булка. Какво не се направи за това? Булки, ако се измихте ръките, вземте тази постела, вземте турбите и те на ряката да ги сплакнете. Да ги изтръстите там. Ей сега. И турбите вземте, че дет носихте тази пръст се окаляха. Да идем на ряката да ги изтръстите. Идете на ряката да ги изтръстите. Айде, Булки, бързайте. Айде. Булки! Чинните булки отидаха на ряка да перат, а па ние да влезем вкъщи малко да пораздигнем. Нека е, бабо.
Айде си, ногите. Заборихме копане. Така е, отбързане. Заборихме го. Готови сте, булки? Ще се отсъдят. Ще се отсъдят. Готови сме. Айде, той, как се приберем, ще ги пресерем. Дръж булка си, тинка да си. Чакна и ногите малко. Така. Хайде да се връщаме. Булка, Гриша. да ги оставим там и да се връщаме. Хайде. Хайде. Хайде да сходим с дръстехнатия постели. Хайде. Хайде си, баба чака по-ягладняхме. Стига си сега полака, но той тук няма ергения, ма Бай, там пано биркаха. Айде. Видяла ги. Бабо! Бабо Мари! Бабо! Издръствахме тия постелки от бързане и копане сме заборили. Къде да ги турим да Не, съхнат там сега? на таковото, на кермитите ги турте да съхнат. Нека на На бивара. бивара там ги турте да съхнат. Много кално, бабо, пак сме кални. Ами кално, такова, ма не, какво да правим? Дай булка. Дай Булка да да хлъмахме тук да турим постелка. Суши. Айде, как направим? Суши. Булка, тинка, турба. Така. Айде да варим. Булките туреха. Сол. Булки, за да станат порниците здрави, като железни, си изиграйме на хора. Баба, Баба, той дядо си да вода. Той шума донеса. Не се е заборил. Не се е заборил. Къде да го турахме? Дядо още е тук шумата, от че трябваше малко. Кои железни пълници булки? Айде, булки. Горо, горо, зелена, Мари, зелена и веселена. Знаеш ли, горо, помниш ли, Марилани година, гороло? Каква ми беше хубава, Мари, пълна и равна с овчари. Под всяко дърво и овчар, Мари, под всяко храстче и ягне. Тая година, гороло, Мари, твърде си много грознава. Грознава и образнава, Мари, пълна и равна с хайдути. Под всяко дърво хайдути, Мари, под всяка шумка и пушка. Под бяла ела, бял чадър, Мари, под чадър, чадър, войвода. И-ху!
Чино Мари, дай тия банци. Булка Марийко, дай ти тая бърканица, че булките огладняха, ожадняха, да си хапнат, да си винат. Булка Марийко, побърза. Че сме много гладни. Огладняха булките, ожадняха. Много хубави станаха. Банците кой ги носи? Комшийките ги носят. Най-напред на булките дай от чест, най-много работа. Булките много работиха, сега да идат банца. Дай да има и бърканичка да се пилят. Всичките хубави банци направили. Ти станки корички, много хубави са банците. Взимайте ги по Тя наш баба га е хубава и ги прави. Тя га е хубаво точно, ще е тънки корички. Високане. Хайде и децата да се вземат. Ничи огладняха. Булка Марийко, дай им бърканица малко. Хайде. Отчепи булка раличка. Айде на мене. Дядо, взем си ти банца, дядо. Ще цял ден на то бахир там. И всеки взема, да вземат децата. Бърканица. Дядо и бърканичка. Булки, хапнахте, пинахте, сега да взем да покрием тия понници с шума, че ки се опукат на това ясно слънце. Нека да взем шумата. Тук. Покривай. Така. Така, от тия са мокри, няма да ги местим. Тук ки съхнат и да са покрити, да не се опукат. Това е финалът на днешното предаване. Благодаря на представителя на ансамбъл за изворен фолклор към Народно читалище Просвета 1925 година, село Лозен, за участието им днес. Ако искате и вие да вземете участие в Българска душа и да бъдем ваши гости, може да го направите, като се свържете с нас чрез координатите, изписани на вашия екран. Бъдете с нас и следващата събота. А до тогава не забравяйте. Търсете българското, намирайте го, изживявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското. Стоян кон седлае, майка му го пита, Стояне, защо кон седлаеш и къде отиваш? Аз отивам, мамо, в гора зелена, в гора букова. Да отсека, мамо, дърво буковина. Да направя, мамо, лейки полюлейки. Да се залюлея, моми и Ергени. Да се залюлея, и аз моето любе хубава Тодорка. Тая година Чино понниците ги правим у вас, до година ги правим у нас. Нека е Чино ки дойдем у вас да ги направим. Хайде със здраве, Булки! Хайде със здраве!